Средно 150 лева за храна отделя един пенсионер, който получава минималната пенсия от 467 лева. Това показва проверка на НОВА. С настъпването на зимата разходите на възрастните хора се увеличават. А може ли един пенсионер да се изхранва с тази сума? Провери колегата ни Димчо Йорданов. Вижте. Добър ден. Добър ден, заповядай. Намираме се в дома на баба Ванета, в село Туден, община Годеч. И с вас днес ще направим този експеримент, за да изчислим какви са разходите на един пенсионер. Ако е зимен месец, има твърдо гориво за отопление. Ако е летен месец, има ток за готвене, за бойлер. Тока лятото е някъде около 100-120 лева. А колко плащате за отопление през зимните месеци? Около кубик и половина, два на месец дърва. Два кубика са 400 лева. Сметката трудно излиза, ако вземем една минимална пенсия. Не излиза изобщо. Какво отглеждате във вашата градина? Веднага ви казвам и показвам. Магданоз, моркови, праслук, домати, целина, чушки. Тази продукция ми стига до новата реколта. Тоест, през зимата нямате почти разходи за плодове и зеленчуци? Никога не съм имал за плодове и зеленчуци разходи. Аз предлагам да... Отидем на пазар. От дома на баба Венета вече сме в магазина. По наши изчисления, един пенсионер с минималната пенсия, когато оплати своите разходи за отопление, ток, вода, телефон и лекарства. Визия и лекарства. Му остават около 150 лева за храна. Нека проверим какво може да си купим с тези пари. Ще купим това, което баба Венета е написала тук в този списък. Тръгваме ли? Да. Търсим най-евтините продукти. Точно това гледам и аз. Откъде се отваря това човек? Когато един пенсионер пазарува, гледа по-скоро цената или качеството на продуктите? Аз лично гледам качеството. Може ли често българският пенсионер да си позволява да яде месо? Вероятно не. Защото са много високи цените. И все пак ние сме избрали верига, която цените не са най-високите, да, на пазара. Ще вземем половин килограм кайма. Може да се раздели на две и да се направят две неща. Една малка леща. Когато един пенсионер пазарува, от какво най-често се лишава, за да му стигнат парите? Деликатеси. Да речем шунка, луканка, такива скъпи сухи колбаси. Може ли едни вафлички? А може ли едно пакетче лупчета? Аз обичам и такова нещо. И е такова също. Нали гледахме най-евтината цена? Този е 5 лева. Е 5 лева, ама е за ця. Тук има за 2. Е, той сигурно ми е връзник. Аз мисля, че сме готови. Ой, е. И предлагам да се ориентираме към каста. ₹143.90. Готови сме с нашия пазар и дадохме малко под 150 лева, всъщност какъвто беше нашия бюджет. Какво купихме и ще ни стигне ли тази храна да изкараме цял месец? Има от всичко. От хигиенни материали до туалетна хартия, не се извинявам. Въпрос е обаче, ще ни стигне ли това да изкараме цял месец? Ще ни стигне, защото ще има и зеленчукови неща, които ще си приготвя от моята градина. Един пенсионер обаче, който живее в столицата, няма възможност да приготвя зимнина. Може ли се справи с една минимална пенсия и с тези средства? Няма да се справи. Защото зеленчуците са безкрайно скъпи, аз не ги купувам и тук поне едно 50 лева, сега по сезона за зимнините, поне едно 50 лева отива само за елементарни зеленчуци. Колко трябва да стане минималната пенсия на един пенсионер, за да може да живее спокойно, без лишения? Поне още 2-300 отгоре може и да се оправи човек. За да направи подарък на близък човек,
за да посрещне гости веднъж в месеца, да отиде на еднодневна екскурзия, която сигурно ще струва 100 или 20 лева. Така че това е абсолютно нормално, защото и ние, пенсионерите, сме живи хора и имаме потребности.